Неотдавна в сградата на Гръцкия културен фонд в Одеса бе проведена кръгла маса с тема Гръцкото и българско възраждане и връзката му с Одеса. Събитието бе посветено на Деня на независимостта на Гърция, който се празнува на 25 март, и Деня на освобождението на България, който, както знаете, се празнува на 3 март. Изобщо за освобождението на Гърция, както и за България, Одеса е изиграла много важна роля. Тук през 1814 година бе организирано тайно гръцко дружество Филики Етерия. Точно тук, в тези стени. Точно тук се е зародила и идеята за освобождение на Гърция, а лозунга «Свобода или смърт», който ни е много познат, който е вдигал на бой и българите в последствие, е станал девиз за гърците. И точно благодарение на тази дейност Гърция, първа от всички балкански държави, се е освободила от османското иго. Това стана през 1830 година. Точно за това младежките клубове на гръцкото и българско дружество са организирали съвместна кръгла маса с толкова важна тема в тази историческа сграда. В продължение на много години гърците, българите и други приселници бяха активни участници в обществения, културен и политически живот на Одеса. Те и досега си взаимодействат, което показа и съвместната кръгла маса. Одесса вошла в историю греческого народа как город, в котором в 1814 году возникла национальная тайная национально-политическая организация Филикитерия, которая в переводе обозначает «дружеское общество». Эта организация возглавила национально-освободительную борьбу греческого народа против османского ига. Сегодняшнее мероприятие мы проводим в стенах, в помещении Одесского филиала Греческого фонда культуры, который широко распахнул двери для проведения нашего круглого стола. Именно по этому адресу в 1814 году было основано общество Филикиетерия. Данное мероприятие мы проводим совместно с представителями болгарской диаспоры Одессы и области. Мы сотрудничаем уже не один год в сфере культуры, просвещения и намерены продолжать это далее. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех греков с наступающим Днем национального возрождения Греции, который празнуется 25 марта. А сега да се потопим малко в историята. В хода на екскурсията по музея на Гръцкия културен фонд разбрахме, че тайното дружество Филики Етерия е било основано през 1814 година в Одеса, в същата тази сграда, от три патриота – Николас Скуфас, Емануил Ксантос и Афанасиос Цакалов. Последният, съдейки по фамилията, явно е имал и българска кръв. Целта на това дружество е било да се привлекат влиятелни и смели гърци, за да се организира въстание в Гърция и най-после държавата да се освободи от турците. В дружеството влизаха представители на всички слоеве на населението, духовенството, богаташите, пролетарията и така нататък. Цялата Гърция бе отхваната от идеите на дружеството. Всички повтаряха девиза «Свобода или смърт». Днескашния ден ние се събрахме да отметим круглата маса, посвещена на освобождението на България и на Греция. Тази маса се представлява много историческа позната информация да нашите младите хора да знаят от кой, къде и кога беше освобождение в България и Грецията от османското ига. На тази круглата маса много са пригласени професора, доценти и преподаватели на различни вузи исторически от нашия град. Круглата маса се провежда у гречески център, дето много ми приятно, дето ти нас посрещнала да направим този круглата стол. Нас обединява 3 марта и 25 марта, това е 3 марта на освобождение на България, а 25 марта това освобождение на Греция. И този месец, и хоть разни години, но много приятно, дето ние победихме османското иго и си свободни и много
хубаво. Кръглата маса "Гръцкото и българско възраждане и Одеса" бе организирана от Младежката организация на Одеското областно гръцко дружество "Мразли", Одеския областен съюз на българската младеж и Младежкия съвет към Одеския градски съвет. Темите на кръглата маса разкриваха интересни исторически страници във възраждането на нашите два народа. Така, доклада на студентката от пети курс на историческия факултет на Одеския университет Нина Галабаротика, който се казваше "Ролята на гръцката диаспора на Одеса в национално-освободителното движение за независимостта на Гърция", приоткри завесата над много тайни в живота на гръцките патриоти. Този доклад стана интересно продължение на преминалата преди малко екскурзия. А доцент от Одеската национална академия за връзки Александър Ганчев запозна присъстващите с ролята на българската диаспора в Одеса в българското възраждане, като по-подробно се спря върху няколко известни културни, обществени и политически дейци. Присъствието на много студенти и преподаватели само потвърди ценността на подобни мероприятия и важността им за по-нататъчното развитие на двете ни диаспори. Сегодняшнее проведение круглого стола в Фонде греческой культуры, инициированное молодежью Болгарии, молодежью болгарской общины и греческой, а точнее областным союзом болгарской молодежи и молодежной организацией Одесской областной общины греков имени Мразли, посвящено очень большому событию в жизни этих двух диаспор. Одни из первых болгары и греки поселились на этой земле. Одни из первых болгары и греки встали против османского ига. Эти два этноса на этой земле нашей одесской можно считать даже и коренными этносами. Настолько долго в веках вросли корнями они в эту одесскую землю. Первой получила независимость от османского ига Греция. Первой из балканских стран получила независимость от османского ига Болгария. Дружеские связи Греции и Болгарии еще обуславливаются тем, что пережили эти народы одинаковые страдания, находясь захваченными портой. И очень близки они и живы сегодня и в сердцах нашей молодежи.